Добър ден, уважаеми зрители! Вие гледате Ретроспорт. Една продукция на сателитния канал TV България, която се реализира в Музея на спорта. Темата на днешното предаване ще бъде футбол и по-точно матчът между Франция и България от световните квалификации през 1993 година. В парижката нощ на стадион Парк де Пренс двата отбора изиграват един феноменален матч. Какво се случи тогава, ще разберем след малко, но сега е време да разберем за прелюдията на двубоя от Катя Иванова. Националните отбори по футбол на България и Франция са имали важни сблъсъци помежду си и преди решителния матч на 17 ноември 1993 година на Парк дю Пренс в Париж. Първото участие на България на финали на световно първенство по футбол е свързано с две победи над отбора на Франция. На 12 ноември 1961 година в София на стадион Васил Левски 55 000 зрители плачат от радост след победния гол на Христо Илиев в Патрата. След загубата в Париж и победата в София, двата отбора играят допълнителен матч в Милано на 16 декември 1961 година. Тогава Якимов с гол в 47-та минута изпраща България на световните финали в Чили през 1962 година. През 1985 година в квалификациите за световното първенство в Мексико, двата отбора отново застават един срещу друг на стадион Васил Левски. С головете отбелязани от Наско Сираков и Георги Димитров, българските национали отново побеждават Платини и неговите съотборници и България се класира за световните финали година по-късно. Разбира се, и французите са ни побеждавали. В квалификациите за световното първенство в Аржентина през 1978 година България и Франция се срещат отново. Все още мнозина любители на футбола помнят печалната 90-та минута на двубоя в София през 1976 година, когато при резултат 2 на 2 капитанът на отбора Христо Бонев пропуска дуспа. На следващата година Франция печели домакинския си матч с 3 на 1. Така Франция спира България по пътя за финалите в Аржентина. За финалите в Съединените щати през 1994 година България е в 6-та квалификационна група заедно с отборите на Швеция, Австрия, Финландия и Израел. Нещата в групата се слагат така, че матчът между България и Франция на 17 ноември 1993 година се превръща в матч на годината и за двата отбора. Стоичков и Костадинов срещу Папен и Кантона. Трибуните на Парк де Пренс вече са препълнени и всички зрители очакват матча да започне. Време е ние да се пренесем там с коментара на Николай Колев, мичмана и Петър Василев. Thank you.
така България срещу Франция на терена на Парк де Пренс в решителен двубой. Последен матч от 6-та европейска квалификационна група за световно първенство. Само победа на българският отбор би означавала визи за Съединените щати до година. 35 секунди от началния съдийски сигнал на шотландецът Лесли Мотрам ще му помагат в този невероятно тежък матч. Стюарт Дугъл от близката страна на вашите екрани и Джордж Симпсън. Ето и двете 11 торки. Българите, Борислав Михайлов на вратата, капитан на отбора. 2 Емил Кременлиев, 3 Трифон Иванов, 4 Станко Цветанов, 5 Петър Хупчев, 6 Батко Янков, 7 Емил Костадинов, 8 Христо Стоичков, 9 Любослав Пенев, 10 Красимир Балъков и номер 11 Йордан Лечков. И тези, които избра Жерар Олие, наставникът на френският национален отбор. Бернар Ламас, номер 1 на вратата пред него, 2 Марсел Десаи, 3 Емануел Пети, 4 Ален Рош, 5 Лоран Злан, 6 Пол Льогуен, 7 Дилие Дешан, 8 Франк Созе, 9 Жан-Пьер Папен, капитан на отбора, 10 Рейнолд Педроси, номер 11 Ерик Кантона. Първата акция на домакините Осуетия Хупчев. И сега възможност за контрадействие. Свободно пространство пред Балъков. Наляво към Стоичков. Намеси се Дешан. И само тъч в полза на нашия състав. Поред началото на този двубой ми се иска българските футболисти да си спомнят няколко неща. Че тази вечер на Парк де Пренс те просто няма какво да губят, могат само да спечелят, защото този двубой превърнал се в решителен и за Франция, и за България. Дойде с Божията помощ. Имам предвид, че израелците направиха тук чудото, победиха французите и така нашият състав, който на практика бе изгубил почти всички шансове, получи днес да играе при победа, разбира се, за участие в световните финали. Домакините, разбира се, са по-облагодетелствани. На тях не само победата, но и равният матч ще бъде достатъчен, за да играят по терените на Съединените щати до година. Те са и отясно, не може да достигне тази топка. Това е последният матч в 6-та европейска квалификационна група. Шведите, знаете много добре, вече са участници в световните финали. Трите състава, които по-малко или повече ще си спомняме, са Австрия на четвърта позиция с 8 точки, Финландия на пета и Израел на 6-та, съответно с по 5 подредени в този вариант според головата разлика. Много се каза, много се написа за двубоят тази вечер на Парк де Пренс. Две неща ще бъдат поне според мен решителни. Съставът, който прояви по-здрави нерви, който издържи психически, ще получи. Разбира се, това няма да стане и без спортното щастие. Такива двубои често влизат в неуправляеми релси. Много пъти и случайността бива решаваща. Созе сега към Папен, Трифон Иванов. Обаче е на добра позиция. Зорко следи действията на централният нападател на петлите. Какво прави впечатление в двете 11 торки? Димитър Пенев заложи на тези, които изиграха онзи победен матч срещу Австрия в София. Нашите, спомняте си, спечелиха с 4 на 1. Известни промени има в 11 торката на Жерар Олие. Васил Боли, един от основните защитници, се отказва от участие в националния състав. Не виждаме на терена и Давид Жинола, най-спорната личност в редиците на френският национален отбор последните дни преди срещата. Костадинов, Стоичков, все пак намери продължение. Балъков, срещу него Льогуен. И нарушение. Пряк свободен удар в полза на българите. Ето го Красимир Балъков, играч
на португалския Спортинг. Купчев. Трифон Иванов. Стоичков и издигнат флаг за засада. Последните 5 дни имах възможност да бъда неотлъчно с българските национали по време на подготовката им в Германия, по време на пребиваването им от вчера до днес тук в Париж. Всички изглеждаха много спокойни, бих казал дори прекалено спокойни за важността на двубоя, който предстои. Това е нещо е хубаво. Дано настроението в 11-торката да намери израз и в крайният резултат тук на парк Де Пренс. Рош. Отново той след на успешно взаимодействие и сега пас към Педро. Пресече го Лечко. Вечера спраха Лечков и Костадинов. Педров към Кантона, Купчев. Доста голяма психоза се създаде тук във Франция около този двубой. Местните журналисти, запалянковци, пък и безпристрастни любители на футбола го определят като матч на живота за тази 11-торка на Франция за треньора Жерар Олие. За нашите футболисти това също е двубой. Бих го нарекал на цяло едно поколение талантливи играчи. Наистина ще бъде жалко, ако футболисти като Свичков, Пенев и Костадинов, като Балъков, а и съотборниците им не получат да участват в световните финали. Форумът, който няма да крием, дига стойността на всеки един спортист за футбола. Созе. Атакува го Пенев назад към Блан. И сега възможност за пети отляво. Центриране. Трифон Иванов. Лечков към Пенев. Отнемо Рош. Рош. Няма никой в наказателното поле с син екип там и нарушение на Федров срещу тесният наш бранител Емил Кременлиев. Още веднъж тази ситуация. Изглъскан бе Кременлиев от Федров. Жерар Олие предпочете с номер 10 да се появи Федров вместо Шинола. Не зная доколко ще се получи този ход. Хубаво е, че нашият отбор е в титулярен състав. Състав, който вече няколко срещи, почти без промени, води битки в тази шеста квалификационна група. На коментаторския пулт е доайенът на телевизионния футболен коментар Николай Колев. Господин Колев, 10 минути изминаха. Наблюдавахте внимателно действията на двата състава. Най-характерното за началото на матча. Мисля, че нашите футболисти започват с двубоя с един добър дух. Много са енергични, участват решително в схватките. Искам да кажа, че колкото и трудно да се играе на парк Де Пренс, и това ми дава така основание да очаквам с оптимизъм, разбира се, умерен изхода на този матч, е, че французите тук едва победиха Финландия с 2-1, Швеция също с 2-1, загубиха от Израел, Австрия 2-0. Резултати, които говорят, че те, макар и устремени към успех тук пред своите запалени почитатели,
дават възможност на противниците си да играят футбол. Франция не е отбор, който може така да респектира до крайност своите съперници, защото все пак те практикуват един по-мек, по-техничен футбол. Така че позволявам си да очаквам една добра игра на българите. Разбира се, вие казахте и това е напълно вярно, че ако има кой да се страхува в този матч, това са французите, тъй като нашите нямат какво да губят. Изневиделица им дойде този финал от шеста група. Не само от куртоазия, не само от добро възпитание. Жерар Олие, треньора на Петлите, казва, че във вчерашния брой на екип, че играчи като Стоичков, Пенев и Костадинов могат да победят всеки отбор на Европа, дано да му се сбъднат приказките. Но нека да видим какво става на терена. Ще имаме време да уточняваме нещата. Пряк свободен удар в полза на домакините за нарушение срещу ЖПП, знаете, така наричат Жан-Пьер Папен. Той, Кантона и Сълзе трябва да вдигат духа на френската 11-торка. Поне това е общото мнение във Франция. Да проследим изпълнението. Най-вероятно центриране. Лечков, Бълъков. И сега топка в наше владение. Няма засада. Сълзе към Дешан. Свободен наляво е Педров, получи високо дигнат флаг на Симпсън за сада. Топка за Стоичков от дълбочина. Нито подаване, нито удар. Иска ми се днес Христо Стоичков да бъде истински водач на нашия отбор. Дните преди мача той шеговито закачаше съперниците си от Франция. Посвиркваше високо, така ще изглеждат петлите в началото на матча. След това ще замлъкват, за да останат без глас след 90 минути. Това си пожелава Христо Стоичков тази вечер, иначе той бе обект на особено внимание, както в Германия, така и тук във Франция. Но да проследим тази акция на Бълъков, опита техника Костадинов. Пък е играч, който обича скоростта. Кременлиев към Купчев. Трифон Иванов и свободно пространство пред него. Домакините приемат играта в своята половина. Съвсем нормално е петлите да бъдат предпазливи. Лично аз очаквам този матч да се развие като копия на двобоя между Вердер Бремен и Левски от турнира за купата на шампионите. Няма да имам нищо против, само че резултатът ще бъде противоположен на това, което се случи на Везер стадион. Но Стен лежи на тревата, играта продължава, няма сигнал. Костадинов. И съвсем нормална реакция от тези 55 000 зрители по трибуните. Най-после нашите оставиха топката да напусне игралното поле, за да може Папен да получи медицинска помощ. Нормално е този матч да вълнува цялата спортна българска общественост. Французите пък се вълнуват не само от срещата на Парк де Пренс, а от спорната личност на Бернар Сапи. Днес се случиха любопитни неща с този бизнесмен и голям поклонник на футбола във френския парламент. Му е било предложено да избира или депутатското си място, или мястото си в футбола, мястото си в Олимпик Марсилия. И няма защо да ви казвам, че Бернар Сапи избра, разбира се, футбола.
Така че това е второто нещо, което тук днес в Париж се коментира с особен интерес. Бернар Тапи много добре знае, че освен неговите способности като бизнесмен, футбола пак може да го направи депутат. Вероятно, че се спрено с това заедност като футболист, а като футболен магнат. Босно Мартилия, между другото, тук нещата все повече заглъхват. Кантона, все пак... Сега Солзе неприятно. Е, хубаво е, че Солзе изпрати топката на десетина метра встрани от вратата на нашия капитан Боби Михайлов. Любопитно... Любопитно нещо се случва напоследък и с Боби Михайлов. От титулярен вратар на втородивизионният Мюлюс. Той в последните няколко седмици се озова на резервната скамейка. Дори в две срещи треньорът Женжини го е поставил и в добиращия състав. И това се сещате, че не е случайно. Просто домакините с всички сили се стремят да притесняват нашия състав. Днес с Боби имахме любопитен разговор, любопитен петел на игралното поле и матчът естествено е спрям за момент. Боби каза, че е разговарял с Женжини и той му е заявил, че в следващия двубой ще бъде титуляр на вратата. Ако обаче се класираме за световните финали, каза Борислав Михайлов, ще пропусна още един двубой. Ще го пропусна просто, за да дам урок на моите френски колеги. Е така, ако продължава, може и скоро да не се поднови двубоя. Добре, че симпатичното петля напусна само терена. И играта ще бъде подновена. Лан. Пас към Кантона. Янков е до него. Пъпен и Трифон Иванов. Дълъков от не Лечков. Трябва да бъде много внимателен Лечков. Кремен ли е? Пенес. Лан. Един защитник, който много често се включва в атаката, помага на съотборниците си и българите трябва да бъдат внимателни. Нашите се организираха в защита. Деси към Дешан Солзе. Получи топката план. Към Дешан. Цветанов е до него. И глух удар вляво от Борислав Михайлов. Не зная дали добре достига до вас шумът от стадион Парк де Пренс, но днес той представлява един наистина врящ хотел. С всички сили тези зрители по трибуните ще окуражават своите любимци. Малцината българи тук пък стискат палци. За нашия състав неприятно. Браво на Купчев. Искам да ви кажа, че колегата Красимир Минев е заедно с оператора Денислав Кънчев около игралното поле и ще заснемат двамата. Всичко най-интересно около този матч. Ще покажем всичко най-любопитно, което остава извън камерите на прякото предаване от Парк де Пренс. Голяма група български журналисти е тук, така че утре ще имате възможност да получите също богата информация за събитията около този двубой и стрел на Люглен и аут. Тече 20-та минута на матча. Колове няма на стадион Парк де Пренс. 0-0. Не мисля, че нашите футболисти могат да бъдат доволни от това, че отсъства Боли, един великолепен защитник, също така и Жинола, може би най-оригиналният, най-силният нападател сега на Франция. Това отсъства поради това, че си позволи в миналите дни да отправим много резки критики към треньор Жерар Олие и за начините му на подготовка и за принципите му на селекция. Това, което поне на мен ми прави
много добро впечатление. Не знам дали вие ще го споделите, че нашите защитници не са прибегнали до персонална опека на нито един от французите. Тук искам само едно уточнение да направя. Трифон Иванов е единственият, който очевидно ще се грижи за Патен, но не е в непосредствена близост, а от разстояние. Прибягват поне до сега до един така зонов принцип на защита, което е хубаво, тъй като знаем, че зоновата защита се практикува само от силни отбори, от добри отбори. Хубаво е, че за сега не се допуска всички критични моменти пред Боби Михайлов. И като имаме предвид, разбира се, че на Петър Кантона, който тук наричат велики идол на английските фенове, и Папен, известният Папен, който го наричат царя Слънце, тук очевиден намек, сравняват го с 2014 френския футбол. Можем да бъдем доволен от начина, по който играят българите. Спокойно, разбира се, че изисква малко по-голяма точност. Малко повече да отправят поглед към вратата на Лама, на който като че ли вече му е студено. Тук е доста студено, около 6-7 градуса, душа е силен вятър. Което естествено предразполага и двата отбора към една активна игра, която ни се казва вече 21-2 минути. 6-7 градуса, но по обед сега е значително по-студено. Един неприятен вятър духа на Париж. Повечето от нашите играчи се притесняваха преди всичко от това начало на матча. Ако издържим първите 15-20 минути, ще бъде по-лесно до края. Това е мнението на почти всички титуляри. Янко към Лечков. Фаулиран. И главният съдия Мотрам. Ето го на вашите екрани. Маркира нарушението. Иска ми се да си пожелаем и още нещо. Този шотландец поне да се сети за това съдийско майсторство, което ни показа Ламо Кастилио в един матч между националните отбори на Югославия и България в Сплит, завършил драматично. Спомнете си, вярвам, Кантона към Патен. И централният нападател на домакините обекти задачата на нашата защита. За този матч, който Ламо Кастилио ръководи по брилянтен начин в стадиона Сплит и постави съперниците при напълно равни условия. Сега няма сигнал за нарушение срещу Стоичков. Кантона към Льогуен. Пенет се връща на помощ. Задържа Льогуен и естествено нарушение на около 30 метра. Почти фронтално срещу вратата на Боби Михайлов. Ето го преди секунди Жерар Олие. Пряк свободен удар, Созе или Льогуен. Двамата са влизо до топката, стена от трима души. Станаха вече четирима. Созе. Неприятно, Боби Михайлов се намесва. И добре, че топката не отскочи в краката на озовалия се сам пред него Десаи. Цветанов. Бълъков. Без компромисна игра на десният защитник на домакините да се изтъч в полза на нашия състав. Ето още веднъж повторението на този пряк свободен удар, изпълнен от Созе. И чудесната реакция на Борислав Михайлов. Купчев към Кременлиев. Няма спор на Кременлиев и на Цветанов ще бъде най-трудно, просто защото тези футболисти са с значително по-малък опит от отборниците им. За сега се представят в добра светлина. Не допускат някакви свободни пространства за домакините. Топка към Пенев.
Чача Лама и сега нещо любопитно. Пряк свободен удар ще бъде изпълнен в полза на нашия състав. Една чудесна възможност, ето още веднъж. Лама овладя топката и я пусна. Очевидно главният съдия е преценил, че няма умисъл в действията на френският вратар, защото иначе би последвал и наказателен картон. И великолепна възможност за Стоичков. От тази позиция неговият ляв крак повечето пъти е поразяващ. Иска ми се сега и Христо да сполучи, стената е на не повече от 6-7 метра. Няма стена в света, която да е на традиционните 9 метра и 15 сантиметра, изстрел на Стоичков. И трябваше този пряк свободен удар да бъде повторен. Но какво да се прави? Френските бранители се бяха отзовали в момента, в който Стоичков нанесе удар по топката на не повече от 3-4 метра от изпълняващия нарушението. Можем само да съжаляваме, че тази чудесна възможност бе проиграна. Изчисти Льоглен. И нещо много интересно, което поне аз рядко съм виждал, когато Стоичков се готвеше да изпълни фала. Целият френски отбор участваше едва ли не в стената. Ще бъде добре, ако нашите принуждават целият френски отбор да действа по-често в защита, високо вдигна флаг и засада. Стоичков отправи някакви реплики към Дугъл, но засадата просто е очевидна на това повторение. Няма защо нашите футболисти да съжаляват, да проявяват нерви. Иванов към Лечков. Янков загуби. Долъков. И сега Цветанов. Костадинов сменил поста си, озовал се на левия фланг на нашата атака. Засада, спокойно засада на Жан-Пьер Папен. Малко зърнахте на екрана в профил Мишел и Дълго, треньор, който изведе Франция на Европейския връх 1984 година. Той тук не си позволи да дава никакви съвети. В пресата имаше няколко интервюта с него. Просто призова всички да имат доверие на Жерар Олие и на неговите избранници. Отново пряк свободен удар в полза на нашата 11-торка Бълъков. И Пети е най-съобразителен сега. Хубчев хладнокръвно. Иванов. Бълъков. Пенев. Пенев е много зорко охраняван. Извърши нарушение нашия централен нападател срещу Дешан. Въпреки важността на матча, двубоят до момента е подчертано коректен. Няма някакви сериозни нарушения. Трифон Иванов се намеси. И Златко Янков. Тъч в полза на Франция. Свърлят Десаи. Тозе. Папен. Янков. Нарушение на Цветанов. Злам. И сега Папен, след като бе изпреварен от Хубчев, наруши правилата.
спортсменски, двамата си подадоха ръка. Петър Хубчев, наистина невероятно прераждане на този футболист. Прави най-добрият си сезон, както в Левски, така и в националният отбор. И сякаш, когато попадна в центъра на защитата, Хубчев намери своето истинско място. Малко не достигна на Бълъков да отправи точен пас към Костадинов. Дешан. Отново Хубчев. Технично Бълъков към Цветанов. И сега свободно поле пред Дешан. Папен. Няма засада и ето го най-неприятният момент. Минутата е 32-а. При първата по-сериозна атака на домакините, Жан-Пьер Папен подаде точно. Ерик Кантона бе безмилостен и 1-0 за Франция. Наистина, трябва да съжаляваме, че на фона на тази равностойна игра, която нашите поддържаха до тази 32-а минута, българите сгрешиха само веднъж и то фатално. Нямаше никакъв шанс за нашия капитан Борислав Михайлов в този миг. Но така или иначе, нищо, все още не е загубено. Дано този гол да успокои още повече домакини. Иска ми се да вярвам, че от тук започва истинският сблъсък на Парк де Пренс. Още 58 игрови минути имат на разположение нашите, за да променят хода на този матч. Ерик Кантона, най-спорната личност. Спомняте си какви скандали се разразиха около него при участието на Манчестър Юнайтед в срещата реванш в Истанбул срещу Галатасарай. Естествено, Световната футболна федерация не побърза да вземе мерки срещу срещу Ерик Кантона преди този матч. Ако беше друг футболист, тези мерки нямаше да закъснеят, както например не закъсняха срещу нашия Донков. Трифон Иванов и тъч полза на Франция. Сега естествено петлите да получат игрови импулс и нашите трябва да издържат. Созе и стрел на Созе далеч от целта. Много бързо беше тази акция в 32-та минута. Не беше подредена добре нашата защита. Кантона рядко прощава в такива моменти, при такива ситуации. Разбира се, нещата се осложняват, тъй като този фактически финал в нашата квалификационна група има тази неприятна особеност. Трифон Иванов добре е там, парира Папен. Има тази неприятна особеност, че при равен матч за Америка ще пътуват французите. Мисля, че не трябва да се чака, както в мачовете с Вердер. Няма какво повече да се храняваме и да внимаваме и така нататък. Трябва да приемем свързаната ръковица и с всички сили да атакуваме. Бълъков към Кременлиев. Туичков, просто туширан от Рош. Стоперът в френския състав. Не
знае дали ще покажат трибуните, но прочутата мексиканска вълна съвсем естествено е да вдига на крака зрителите на Парк де Пренс. Пенев преди малко, заедно с щаба на нашия състав, и отново стена на около 6-7 метра. Лечков, никакви проблеми за Бернаро Лама. Стоичков сега открадна тази топка от план. Не последва сигнал за нарушение срещу нашия играч. Цветанов находчиво. И ъглов удар вдясно от френската врата. Ще тръгнат. Няма как нашите напред. Дано да охраняват зорко Жан-Пьер Папен, защото когато френският нападател получи свободни пространства, става наистина страшен. Целият наш отбор е в половината на домакините. Пет футболисти вътре в наказателното поле на Лама. Центриране и стрел в глава на Емил Костадинов. И много, много бързо възстановихме равенството. Чудесно изпълнен глав удар от Балаков. Великолепна изява на Емил Костадинов. И в 37-та минута равенството на Парк де Пренс е възстановено. Е, сякаш ме чуха нашите играчи, че от тук започва истинската битка. Сега трябва българите да отвоят усилията си, ние да стискаме пред телевизионните приемници още по-силно палци. 37-ма невероятно важна минута за нашия отбор. С гола си Емил Костадинов връща отбора на България в матча. Използваме паузата, за да разберем какво си спомни един от участниците в този паметен двубой, Цанко Цветанов. Какви спомени ви носи датата 17 ноември 1993 година? Ти вече ме предупреди. Хубави спомени. Какви може да носи, специално за моята кариера като футболист. Това е един от най-успешните матчове на националния отбор, един от най-важните в историята на българския футбол. В един момент от квалификационната кампания, особено след равенствата с Израел и Швеция у дома, нашия тим беше отписан от борбата за класиране. Вярвахте ли, че ще получите такъв шанс от съдбата, след като Израел победи Франция на Парк де Пренс 3-2? За да имаш шанс, ти трябва да го потърсиш. Така или иначе, нашия отбор го търси до края и го спечели. А пък това, че бяхме отписани, това е нормално за България. В България хората живеят от едната до другата крайност. Първо те отписват, след това те величаят. Аз мисля, че винаги трябва да се намира реалната среда, в която, за която да се разсъждава. Какво беше настроението в отбора преди отпътуването за Франция? Имаше ли известен страх или оплаха от името и класа на съперника? Не, настроението беше добро благодарение на това, че Израел победи и ние си помислихме, че също имаме възможност. Съзнавахте ли, че този матч ще се окаже съдбоносен за българския футбол и в последствие отвори пътя към бронзовите медали от световното първенство? Не, никой не го осъзнава. Излезнахме да играем за победа и за нашата собствена чест. За наша радост тогава имаше доста футболисти, които играеха в чужбина и въобще не им пукаше къде, с кого, къде и с кого играят. Какво беше отношението на французите към тази среща? Французите? Не мога да ги кажа, защото ние бяхме в Германия на подготовка и се подготвихме доста добре за матча. Доколкото си спомням, мисля, че малко пренебрежително се отнасяха към нас и може би това им изигра лоша шега. Матчът започна тежко и трудно за българския отбор. Вярвахте ли, че ще има такъв щастлив завършък? Аз доколкото си спомням, не започвам. Мисля, че беше равностоен матч, в който французите поведоха, ние изравнихме. Матч, който се играеше за един гол, защото на Франция им беше достатъчен и мисля, че и равен матч. А пък за нас беше важно също да е равен резултат, защото до 90-те, докато трае матча, винаги има шанс. Както и нас ни походи шанса в последната минута. Имаше ли момент, в който да сте губили вяра в успеха? Все пак малко отбори са успявали да победят Франция като гости. Доколкото си спомням, защото пак това са далечни спомени, никой, аз лично поне и гледайки отбора, никой не е мислил за класиране или за загуба, а и още повече това продиктува и самия ход на старши тренер на Димитър Пенев, който пусна в последните 10 минути двама нападатели, двама атакуващи футболисти, търсейки победата.
И мога да кажа, че по време на матч съмнявам, че има някой футболист, който има достатъчно време да разсъждава и какво ще стане после и как ще стане. Така че, пак казвам, футболистите, които играехме тогава в националния отбор, имахме самочувствие, че сме равни с всички най-добри в света и нямаме притеснение от никой. Какво ви каза Димитър Пенев на почивката? Спомняш ли си? Не мога да се сетя точно, но предполагам, имайки спомени от други мачове, просто да играем спокойно и да държим мача в ръцете си, да не изпускаме мача от контрол и да не се подвеждаме на емоциите, да тръгваме рано да атакуваме. Как французите приеха загубата и факта, че ще гледат световното първенство по телевизията? Тягостно. Значи, спомена ми, защото аз бях сменен 83-та минута или 4-та, не мога да сетя точно, спомена ми беше, че настана гробна тишина на Парк де Пренс. Гробна тишина. След последния съдийски сигнал не можеше да се чуе никакъв звук. Явно е било голям шок за тях. Съзнавахте ли какво сте постигнали? Да. Класиране на световно, това го осъзнаваме. И това беше един голям личен успех за всеки един от нас. А сега нека се върнем обратно на стадион Парк де Пренс за второто полувреме. Лесли, Мострам, главен съдия от Шотландия, помагат му Стюарт Дугъл от близката страна и Джордж Симпсън от далечната. Едно първо полувреме, което бих оценил като равностойно и най-добро за нас е, че и резултатът е равен. Едно първо полувреме на безупречно съдийство с известни съвсем минимални претенции към това, което ни показва главният съдия. Равностойна игра, нашите трима нападатели се стремят да притесняват домакините, които действат с двама в атака и с повече хора в средата на терена. Костадинов надясно успя да си измъкне от опеката на план и най-наивното продължение избра Емил. Можеше Пенев да поизостане, можеше и да получи подкрепа нашия централен нападател от Бълъков. Той увлече френските защитници. Жалко, добра възможност. Проиграхме Иванов, Стоичков, Бълъков силно поведе топката и я загуби. Сега Кантона, Янков отне към Лечков. И засада на Любослав Пене. Пепи, аз напълно се приобщавам за твоята оценка за равностойна игра. Нека най-напред да поздравим Иво Костадинов за неговия хубав гол. Той ще запомни това, тъй като има малък юбилей, 30-то участие в националния отбор на нашата страна. Мисля, че нашите футболисти биха могли да играят по-комбинативно и малко по-бързо в атака. Стоичков, Пенев и Костадинов. Много удобна е наредената в една линия френска защита. Освен това, и изрисувано просто класически схемата на французите 4-4-2. Двамата им нападатели Кантона и Папен действат предимно в централните зони, така че Цветанов и Кремен Лиев биха могли, както в Левски, да имат малко по-изразени атакуващи функции. А между другото, трябва да се признае, че французите не предлагат нещо интересно и силно като идея и като изпълнение. Предлагат обаче един натиск в началото на второто полувреме, който за нас е неприятен. 2-3 минути топката се задържа в полето пред Боби Михайлов. Сега Льогуен ще изпълни този пряк свободен удар. Очевидно, Мотрам не е наясно на какво разстояние трябва да бъде стената и изпълнението бе най-красноречивият пример за това.
Аз лично, господин Колев, очаквам нашите да приемат този стил на игра на домакините и ако трябва вече да рискуват, това да става в последните 15 минути на срещата. По начина, по който играха французите през първото полувреме, смятам, че нашите малко по-добре организирани, по-бързи точки вече биха могли да постигнат успех. И искам да ви кажа тези, които Димитър Пенев е записал. Сред резервите вратарят Попов, Заприян Раков, Даниел Боримиров, Николай Тодоров и Петър Александров. Не е изключено да видим и някой от тях до края на срещата. Кремен Лиев изпревари Кантона, не последва сигнал за нарушение и тъж ползва на домакините. Надявам се и малко повече удари да има към Лама. Нещо, което рядко се случва, видяхме преди почивката от 3 удара, общо към двете врати станаха 2 гола. Петров и Балъков, двете десетки. Янков. Купчев над всички, но натискът на домакините продължава и стрел на Сузе и вдигнат флаг за засада на Жан-Пиер Папен. Още е в мига, в който Сузе замахна, за да не се удар по топката. Папен не се бе изтеглил. Купчев дълбоко в френската половина. Емил Костадинов е за позиция в центъра на нашата атака. Нещо не характерно за него. Сега Педров. Балаков. Пенес. Загуби. И сигнал за нарушение и жълт картон за Любослав Пенев. Ето до какво доведоха тези диалози между нашия централен нападател и шотландския съдия. Трябва да бъде много внимателен Пенев. Няма вече място в близост до арбитъра. Увисна към Тона под топката Янков. Греши Сузе сега. Изчака и застава на Жан-Пиер Папен. Един миг в съвременният футбол означава загуба и на ситуация, и на възможност на играча с топката да осъществи комбинация. Сузе, Трифон Иванов пресече, Цветанов и тъч в полза на домакините. Свичко към Балаков. Трудно му е срещу двама, от не е Льоглен. Десаи. Предостави на Льоглен. Сега Созе. Финтира. И никакви проблеми за Борислав Михайлов, който владя сигурно Лечков. Кремен Лиев. Пенев. Към Стоичков. Изпревари го Десаи. Другото, в днешния брой на вестник Екип имаше обширно интервю с Десаи.
което той на дълго и на широко обясняваше как е разучавал играта на Стоичка с негови картинки в действие. Сега много опасно. Хубчев трябва да се пребори с Папен. Няма нарушение. Добра игра на нашия защитник. Много опасна контракция бе тази на французите. Кантона се бе включил в центъра на атаката на домакините. Дозе сега овладя. Зачистиха с гласъците. Няма отново сигнал. Педров. Кантона. Льогуен към Дешан. Льогуен. Нашите лесно започнаха да допускат домакините, да достигат близост до наказателното поле. Иначе защитата ни поне на външен вид изглежда организирана. Изглежда организирана. Сега е много важно да бъдат внимателни Трифон Иванов и Златко Янков, тъй като виждам преориентация от средата на първото полувреме и сега особено подчертано с този смесен принцип на защита. Трифон е при Папен, а Златко Янков при Кантона. От особена важност ще бъде тяхната игра. Но лично аз бих искал да видя вече нещо да се сътворят и Пенев, Костадинов и Стоичков. Нашия състав Лечков и Бълъков са се наели с организацията на атаката, докато Златко Янков действа в по-дефензивен план. Стоичков няма сигнал за фал. Включва се план в акцията. Няма сигнал за засада. Сега е стигнат вече флага. Жан-Пьер Папен бе зад българската защита. Няма защо план да прави жестове към Дугъл, помощник съдията. Пенев овладя. Добра възможност. Костадинов получи надясно и свободно пространство. Забави се, но има възможност да шутира. Жалко. Отново добра акция. Бе проиграна. Созе. Поизостри се играта през втората част. Вече и двата отбора виждаме в по-честа близост до двете наказателни полета. Педров центрира, Трифон Иванов и ъглов удар в дясно от Михайлов. Изпълни Созе. Лампа Пен, Кантона и Десей. Близост до Боби Михайлов на вратата. Плъсък и Кремен Лиев е най-съобразителен във вратарското поле. Още веднъж тази критична ситуация. Пене повладя и сега наскоро сблиза Стоичков. Ален Рош има вече един жълт картон и за подобно печелене на време не чудно да последва санкции. Поне за сега главният съдия не направи поне устна забележка. Плани превари Пене в Папен. Намеси се Трифон Иванов. Димитър Пенев с остри реплики към своите играчи. Десаи към Петни. Thank you.
топка за Созе. До него Купчев. Великолепно отигра. Пас за Леоглен, може би играчът, който най-често играе с топката от състава на домакините. Центриране Папен и право на Боби Михайлов. Всеки миг, в който ЖПП остане непокрит, е готов да бележи голове. Жалко, че за сега Стоичков, най-острият наш играч, има твърде малка свобода. Рядко топката достига до него. Просто в големи епизоди Христо или е изолиран от играта, или пък сам се изолира. Трябва да се раздвижи звездата на нашия футбол и на Барселона. Дешан ще хвърля. Много накопчиво Янков. Христо Стоичков се връща. Спорна топка. Цветанов най-накрая изчиства. И сега няма засада. Кантона. Технично се освободи. Браво на Трифон Иванов, който поправи грешката. Цветанов. Сълъков. Опитват нашите нападатели с чести смени на позициите да търсят изненада. Лама няма право да играе с ръка. Очевидно е тренирал и подаване с крак. Френският вратар. Нещо, което повечето наши играчи не се решават да опитват. Лечков. Стоичков. И скочи по-високо от Пене. Созе. Леоглен към Сети. След и втора минута на матча на Парк де Пренс. Равенство е един на един. Созе. Опита технично. Няма сигнал на Мортрам. Артистично изигра тази ситуация. Созе. И Балаков и Лечков доста се увличат с индивидуални действия. Може да потърсят комбинативност. По-рано да се освобождават от топката, защото по този начин нашите акции се притъпяват. Десаи. Дешан. Аут. Пенев към Цветанов. Трифон Иванов тръгва напред и нашият защитник. Фаулиране от Пъпен. А този жест, който направи Пъпен, означава смяна на езика на спортните игри. Много е възможно капитанът на петлите да е получил някаква травма. Не знае каква ще бъде реакцията на Жерар Улие. Трифон Иванов. И един изстрел напълно лишен от смисъл.
нарушение на Златко Янков срещу Папен. Домакините не бързат да подновят играта. Естествено това равенство облагодетелства френската 11-торка. Льогуен към Кантона. Пенев. Трябва по-бързо да се освободи от Пенев от топката. Задържа и сгреши. То взе Цветанов към Пенев. Козе се освободи и центрира. Янков към Хопчев. И Печ. Стоичков. Няма сигнал. Играта продължава. Пенев печели изблъсъка на втория етаж. Балаков. И добре го познавате, играч преди време на Олимпик Марсилия, сега закупен от италианския Милан. И ето я тази смяна, която очаквахме. Жинова с номер 15 вероятно ще се появи на терена съвсем скоро, и то на мястото на Жан-Пьер Папен. Свободен наляво е Цветанов. По-рано трябваше да достигне топката до него. Нашите предпочитат игра в средата на терена. И ето до какво води това задържане на топката. Сега овладяхме Балаков. Деса и превари Костадинов. Дешан. Кременлиев към Стоичков. Крисно Стоичков няма шанс във въздушните двубой, просто Рош и Блан далеч го превъзхождат във пръстово отношение. По-твърдо трябва да влиза в сблъсъците Лечков. Балаков сега не сполучи. Петров. Добре играе Янков. Е, сега много бързо трябва да се осъществи тази контратака. Костадинов надясно. Срещу него Рош. Наскоро влиза Костадинов. И силно поведе топката. Ето я смяната с номер 15, Жинова, на мястото на Жан-Пьер Папен. Жинова е играч на Пари Сен-Жермен, днес за седми път облича националната фанелка на своята страна. 26 годишен е този нападател.
когато стана дума за Женова, рекордьор по броя на участие с тим в национална вода. Всички, които са на терена, е нашия вратар Боби Михайлов, 69-ти матч. И пред французите току-що излезе Папен, 41-ви матч. Не мога да кажа, че играта се развива по стилта на нашия отбор. Загубихме организация в средата на игрището от тримата ни нападатели. Практически се изключиха от играта. Води се почти непрекъснато в нашата половина. По начин, който не подсказва, че и двата отбора са от някаква особена клас. Доста хаотични действия. Очевидно, когато се стига до такива решителни двобои, дори футболните звезди са попритеснени и не могат да покажат онова майсторство, на което са способни. Някаква травма е получил Кремен Лиев, доктор Гевренов и доцент Запрянов, масажистът на нашия отбор, ще му окажат помощ. Нужно е решително подобрение в играта на българите, ако въобще могат да го осъществат. Рязко оглушите качеството през второто полувреме. 20 минути имат на разположение нашите до края на матча, за да се вслушат във вашия съвет. Начинът, по който играят, предполага някакво голямо щастие, за да победим французите. Жерар Олие, като че ми не се страхува много от българската атака, тъй като на мястото на Папен сложи пак чист нападател, Женова. Сега един пряк свободен удар от неприятна позиция. Бълъко. Добре, прегради пътя на топката. Сега той ще бъде в основата на тази контратака. Христо Стоичков между Пети и Рош. Няма никакъв шанс. Бернар Лама, 30-годишният вратар на домакините. Той и Папен са най-възрастните във френската 11-торка. Нарушение на Любослав Пенев. Сега неприятно изстрел и аут. Тези 50 хиляди на Парк де Пранс извикаха гол, оптическа измама. Виждам нито един от нашите резервни състезатели да загрява. Може би според Димитър Пенев се още не е дошъл. Мигът за промени. Солзе. Женова отляво срещу него Кремен Лиев. Кой е по-бърз? Топката напусна очертанията на игралното поле и тъчна нашия състав. Балаков. Кремен Лиев. Лечков. Лечков. Незабележим през втората част.
трети. Оседал Владе комбинира с Жинола. Нарушение срещу Лечков, след като отне топката пряк удобен удар. Балаков. Цветанов най-после получи. През второто полувреме по левия фланг почти не сме организирали акция. Казвам почти, защото подаванията стигат малко в половината на домакините. Костадинов сега. Двойно подаване с Лечков. И добра игра на френската защита в центъра. Кременлиев сгреши, Янков поправи неговият пропуск. Добре се пребори Златко Янков с Ерик Кантона, Цветанов. И Стоичков игра поне веднъж през това полувреме с топката, не сполучи. Но веднага на скорост се включва Трифон Иванов, Стоичков. И превари го Десаи. Цветанов и Дешан. Цветанов все пак се пребори. Не може да бъде осъдена дупа за такава ситуация. И Стоичков го знае много добре. Лечков. Балаков, Лечков, отново Балаков. Крека на Петров, само тъч. Ще хвърля Кременлиев. По-малко от 15 минути до последния съдийски сигнал. Ах, колко бързо ще течат тези минути за всички нас, приятелите на футбола. Колко бавно ще се извизват те за френските запалянковци. Но така е в тази наистина велика игра. Дали ще съгласиш, но ми се струва, че е крайно време Пенев да предприеме нещо. Може би трябва да извади един от двата крайни защитника, независимо кой, и да вкара Александров, за да усили атаката, или Тодоров. Трябва да потърси някакво решение един на един. Възможен е и ход с Боримиров. Точно тези трима футболисти в момента се отправят към старши треньора Димитър Пенев. Съблича екипите си Александров и Боримиров. Вероятно две промени ще има в нашия състав. Дали ще има смисъл от тях, неприятна акция на домакините? Цветанов се намеси решително, опасността продължава. Жинола доста наивно реши да надиграва нашия тесен защитник Кременлиев. Лечков. Пенев. Свободни и Стоичков, и Цветанов наляво. Пенев задържане нужно. Сега добре, че намери Костадинов. Балаков. Костадинов стига ръка, Трифон Иванов и Цветанов е свободен, комбинация с Лечков. Включи се Трифон Иванов напред, не достигна топката. Жалко, добра възможност. Купчев сега с последни сили, Костадинов към Стоичков. Костадинов. Цветанов. Тръгват на штурм нашите. Не бива Христо и План там да разменят реплики, защото те няма да бъдат полза на нашия играч.
номер 14 Боримиров се разгрява, се влича екипа си Петър Александров. Номер 15, кого ще замени Димитър Пенев? Свободно пространство пред Педрос Янков към Жинола. И сега лошо, браво на Боби Михайлов. От подобни позиции Франк Товзен много често огорчава вратарите. Петров. Пети. Жинова. Пети. Купчев. Втора смяна в френския състав ще напусне Франк Козе с номер 13 Герен. Герен също играч на Пари Сен Жермен, само за един път е бил викан в националния състав, 25 годишен. Димитър Пенев обяснява нещо на Боримиров и на Александров. Това ще бъде последният наш код в борбата за европейска квалификационна група за световно първенство. Даниел Боримиров и Петър Александров в оставащите по-малко от 10 минути до последния съдийски сигнал на Парк де Пренс. 9 невероятно тежки минути останаха, само трябва нашите, искаме се да ги изиграят, да отбележат гол. Всички ни си иска. Това напуска Лечков и Цветанов, до края Александров и Боримиров. На месеца на Герен. Играта ще бъде пренесена във френската половина. Александров не може да се пребори, както прави това Кантона. Сега Боримиров между двама. Фаулира го Льогуен. Бързат нашите. Ще гледаме към хронометъра. 38 минута на второто полувреме. Стоичков. Балаков. И стигна високо крак Боримиров. Сега най-малко една минута ще бъде загубена. На тревата е Рош. Господин Колев, вече и спортното щастие трябва да търсим. Казахме, че по начина, по който играят нашите футболисти тази вечер на Парк де Пренс, единствено щастието може само да ни помогне. Има все пак 7-8 минути, двама свежи играчи. Но когато през второто полувреме всички видяхме как се влоши играта на българския отбор. Максима в футбола гласи, че всеки играе толкова, колкото му позволява съперника.
Трябва обаче да признаем, че французите не ни притесниха. Кой знае колко вече тази вечер на Парк де Пренс. Очакванията бяха за далеч по-жестока съпротива от страна на домакините. Стана дума в началото, че французите позволяват на своите съперници тук да играят на Парк де Пренс. Не се възползваха в достатъчно степен машините. Българите в шеста група не се възползваха преди всичко от едно от изявите си на чуж терен, като изключи мачовете срещу Финландия и Израел. Срещу тези състави, които очаквахме да бъде най-тежко преди мача с Франция, срещу Австрия. И преди това срещу шведите ние загубихме. Това е точно така, без спечелени точки срещу преките съперници трудно се постига краен успех, но все пак отвори се една възможност тук с този матч. Благодарение на израелската победа тук. По-малко от 5 минути остават. Боримиров към Кременлиев. Боримиров сега може да напредне. Трябваше по-прецизно да центрира, а не да стреля в тялото на Пети. Балаков. Отново прекали с индивидуалната игра и сгреши. Разбира се, Златко Янков е фаулиран. Изпълнява веднага прекият свободен удар. Балаков, Янков. Вече трябва и Вапанк да се играе. Пенев върнал се назад към Трифон Иванов. Слан над всички. Пенев. Кременлиев. Кременлиев. Пенев. Балаков. Трифон Иванов. Те се и пропусна. Няма кой от нашите да използва мига. И вече, възможно, по всякакъв начин ще печелят време домакините. Не бързат топката да се подаде. Все още не се знае как ще завърши този матч. Има 2-3 минути до края, но едва ли ще сгреша, ако кажа, че ние доста дълго време ще търсим такъв френски отбор. Стигна флаг за засада. Можеше и авантаж да се получи. Да не бъде прекъсвана играта. Почти с нищо не показаха французите, че ни превъзхождат и това, че резултатът е един на един, дължи преди всичко на наши слабости. Мисля, че към вратара и защитниците не може да имаме особени претенции, защото няма нищо чудно в това да се допусне един гол тук. Но и в средна линия, особено в атака, всички наши футболисти са длъжници, може би с изключение до някъде на Красимир Балъков и това играта му преди почивката. Стара се според Мари Костадинов и не само заради попадението му. Разбира се, прекрасен гол. Но тези трима наши играчи, от които, както се пише, се страхува цяла Европа, се очакваше много, много повече. Естествено е, ако така завършат нещата, да се стигне и до закономерен изход на борбата в шеста група. Знака колебания, но срещу преките си съперници все пак бяха на това равнище. На това турнирно равнище, което да им донесе целта. Ние ще съжаляваме, че това наистина талантливо поколение български играчи. Минута и 15 секунди преди края на редовното време изпуска участието си в световните финали.
може би още един шанс ще имат тези футболисти в своята кариера. Той ще бъде в следващите европейски квалификации. Но тук на Парк де Пренс лично аз очаквах да играем далеч по-активно в атака и в средата на терена. Жалко, че цялата тежест на матча в тази най-невралгична зона в футбола, центъра на полето, се падна на плещите на двама играчи. Балъков даде всичко, на което е способен. Лечков не издържа физически в този двубой. Докато плътното покритие срещу нашите нападатели от страна на френските футболисти свърши работа. Жинола. И вече може би последен шанс за нашите, ако успеят да изнесат топката в близост до Бернар Лама. Костадинов влиза на скоро, да видим изстрел. И гол! Ето, Господ е българин! Не зная какво ще става тази вечер в Париж, уважаеми зрители. Невероятно, 50 000 души са като попарени. Българите се прегръщат редовното време и изтече. Емил Костадинов с великолепен удар простреля Бернар Лама. Всички тези думи, които казахме до тук, с шанса, с спортното щастие се спъднаха. Иска ни се сега само едно. Лесли Мотрам. Иска ни се веднага да свири и последния съдийски сигнал, защото вече една минута се играе повече от тези 90, не зная. Вие как се чувствате в България, но аз просто трябва да спра, защото иначе сърцето наистина може и да не издържи в този велик миг. Този велик миг за българския футбол. Емил Костадинов, героя на този матч. Заслужава Емил Костадинов. Сега трябва вече да гледаме с към хронометъра. Ето го и края. България за шести път е на световни футболни финали. Ето го целият наш щаб. Ето ги българите да ликуват на Парк де Пренс. Сега вече мога, уважаеми приятели на футбола, да ви кажа, моята прогноза беше 2-1 за България преди този двубой и тя се спъдна. Невероятна радост на Парк де Пренс. Вярвам, този миг цяла България е на върха на щастието. Искахме я тази футболна победа, господин Колев, и тя дойде. Ето ги посърналите французи. И в такива прекрасни мигове не бива да се акцентира вече върху спортно-техническите качества на играта. Наистина, блестящ завършек. Едно велико щастие, мога да кажа. И българите спечелиха тази битка за Америка. Невероятно ще бъде тази вечер за всички българи, колкото и малко да са на Парк де Пренс. Повярвам, тази нощ в цялата страна, господин Колев, няма да се спи. Ето ги и французите, тези сълзи на мъка се превръщат в наша голяма радост. Наистина, невероятно, уважаеми приятели на футбола, нека да спрем до тук. Още една голяма страница, една златна страница е изписана. Нека да спрем до тук и всеки да остане по-своему с голямата ни футболна радост. Тези инфарктни 90 минути на Парк де Пренс, уважаеми приятели на футбола, за вас коментираха доайенът на футболната телевизионна журналистика Николай Колев и Петър Василев. Желая ви нелека нощ, а приятна нощ! Невероятният си гол в 90-та минута на матча, Емил Костадинов отваря пътя на българския национален отбор към незабравимото американско лято през 94-та година. Очакваме вашите мнения и коментари на нашия имейл адрес. Следващото издание на Ретроспорт ще бъде посветено на спортът, който е донесъл най-много слава на България през годините. Това е борбата. Ще видим уникални кадри с участието на Валентин Йорданов от световни първенства и олимпийски игри. За днес това беше всичко. Нашият екип ви желая спокойна вечер.